Да поговорим за това, откъде е дошла до нас магията, къде е нейната родина и начало. Много хора казват, че родината на магията е Румъния. Това е така, но само отчасти, тъй като там се е зародила средновековната магия, а първоначално магията е дошла при нас от Вавилон. Това е не само мястото на зараждането на магията, но и мястото на появяване на света на цялото човечество. Често по-рано е можело да се прочетат в източната поезия фрази от подобен характер. Та ти си ученичка на вавилонските диви. Така се ругайли жената, считайки я за причастна към магиосническите дела. Тоест, имали се предвид, че тя е научила майсторството на своята работа, поведение и подчинение на хората от самите демони. Възможно е до вавилонските магически ритуали да е имало и по-ранна шумеро-акадска култура в магията, но от нея е останало крайно нищожно наследство. Затова най-големият и ценен пласт в тази сфера все още принадлежи на вавилонско-халдейската цивилизация. Там е имало и специални школи по астрология, където са изучавали звездите и са се учили да четат по тях, да предсказват природни явления. По същото време е била създадена звездната карта на света. Всички тези знания са се старали да ги държат в тайна, за да може хората да гледат на това като на свещени знания, а не като на обикновени мисли, които са достъпни всекиму. Маговете по това време са били назовавани жреци или могами, които и са се явявали служители на различни култове. С тяхна помощ се е поддържало някакво природно равновесие, следване на строгите закони на света, да не се убиват определени свещени видове животни, а тези, които се е позволявало да бъдат убити, пренасили в жертва само през определено време на годината. Това се е правило с цел да не се изтреби който и да е животински вид, такива като крокодили, чакали и някои други видове. Това, разбира се, много силно помагало да се контролира числеността на този или онзи вид животни, предпазвайки ги от пълното им изтребление от хората. Съществувал е такъв обряд на пренасяне на Молох, бога на огъня, на невинни малки деца, за да се получи неговото покровителство в делата, благословение и снисходителност. Звучало е и е изглеждало ужасно, но всъщност не е било съвсем така, както е описано в някои източници. Имало е неблагополучни семейства, които са живеели едва свързвайки двата края и са имали не едно дете. Не е било възможно да се нахранят всичките, затова майките отнасяли при жреците своите малолетни деца за провеждането на даденият обряд. Просто са хвърлили децата в определено помещение под жертвеника, а всичко е изглеждало, като че ли ги хвърлят в огъня. По-нататък, жреците сами възпитавали тези деца, обучавайки ги на всичко това, което те самите знаели. Тоест, те възпитавали достатъчно образовани хора, които в бъдеще ставали писари, държавни чиновници и други достойни и много нужни за обществото хора. Много е написано в книгите и различни издания относно Кабала. Мистично средновековно учение в юдаизма, проповядващо търсене на основата на всички неща в цифрите и буквите на древноеврейската азбука. Евреите много дълги години са били в плен на различни племена, затова много са взаимствали, даже присвоили за създаването на свои собствени учения. От една страна, всичко това може да изглежда нечестно и абсурдно, но въпреки това, евреите по този начин са запазили много ценни неща, които днес представят за свои собствени. Счита се, че цар Давид, по волята на Господ Бог, е подчинил на себе си черни духове и демони и е поставил печат, който е изглеждал като петолъчна звезда. Сега пентаграма. Винаги я е носил със себе си, показвайки с това, че той господства над тях. И хората, които вървят по пътя на цар Давид, точно така също носят тази пентаграма със себе си, което говори за това, че са негови последователи. Следващият силен маг бил Соломон, който написал много книги, подчинявайки по време на жизненият си път огромно количество демони, които му служили като на единствен господар. Много хора мислят, че цялата тази царска династия принадлежи към еврейския народ, а всъщност те са били арамейци. По времето на управлението на тези царе,
всички са благоденствали и са живели достатъчно доволно, защото управляващите винаги постъпвали обмислено и умно за благото на своя народ. Достатъчно е да се отвори Библията и да се прочете за времената на Соломон, когато Израил е бил в прекрасно състояние и всички там са живеели без недоимък. По такъв начин магията на Вавилон преминава в Израил. Една част от магическите знания също така преминава в Асирия и Урарту. Там били създадени специални школи, институти, определени за жреците, за да могат те да усъвършенстват своето изкуство. В древните книги на Урарту има писания, които показват как човек е можел да левитира без всякакви фокуси, тъй като тогава още не са съществували толкова технически нововъведения, с помощта на които би било възможно с лекота да се излъже народа, както в наше време. Царете, които се избирали в управлението, отивали при магистри и жреци в килии, където оставали известно време, след което те напълно узнавали съдбата на своето царство. Това говори за добрата предсказателна възможност на древните жреци, които успешно се използвали за благото на своята държава и царе. По-нататък магията преминава в Гърция, древна Елада. Времената на Александър Македонски не са могли просто да преминат покрай такива магически познания, които силно са повлияли на цялото управление и народ като цяло. Също така там са съществували много силни древногръцки жрици, които са провеждали своите силни обряди и ритуали в закрити стаи, и към тях също така често са се обръщали силните на деня за велики пророчества, сбъдващи се до детайли. Известен е случай, когато цар Филип не се стърпял и решил да узнае изхода на своята война с Персия, жрицата, опитала се да му разкрие тайната, загинала, така и не успявайки да му открие очите относно този въпрос, тъй като духовете я наказали със смърт за това, че тя нарушила правилата на тези знания, решавайки да тръгне срещу установения ред. Това показва, че даже и по молба на великите царе, някои тайни няма право да бъдат разкрити до момента на тяхното осъществяване и всичко трябва да върви така, както боговете позволяват. Царе, не подчинявали се на древни култове и предания, бързо са си отивали по различни причини. Влияние на магьосници, убийство от ръката на престъпник или враг, нямало значение точно как. Но магьосниците и жреците са имали огромно влияние над управляващите света. По същия начин и в наше време. Великите религиозни дейци имат голямо влияние над политиката на страната, над мнението на народа. Това също може да се отнесе към магическото влияние. Всички знания, които са владеели древните заклинатели, чародеи и магьосници, се разпространили сред народа. От поколения в поколения се предават между хора на силата. Нищо не се губи, а продължава напред. Но само сред избрани хора, сред тези, които се умеят да се възползват от тези знания, не нарушавайки правилата на магическия свят и не предавайки древните умения и тайни. Тези хора, които не са призвани в даденото дело, могат да се възползват от тези знания, заплащайки за тях огромна цена. Това е като мафията. Да влезеш там може, но да излезеш жив е невъзможно. Поради това не си струва да взимате отговорност за съдбата на хората, не знаейки до край даже вашата собствена.